Ето, поредното валежно състояние и наводнение. Погледнете как газа, вода, сумът и вода. Погледнете колко вода. Така бързо превале, колкото да плувам във водичка. Погледнете какво се случва. Вижте, превале така, че глед. Излиза всичко от всекъде. Мръсотия душия от всекъде се... Ето, погледнете колко вода... Ето, колко много вода и колко много от сифона и от туалетната е вода, колко ще излезнало. И от всякъде излиза. И погледнете в колко дълбока вода стъпвам. Погледнете какво се случва. Това е общинско помещение. И ние сме данъкоплатците, които плащаме наем и плащаме осигуровки. Погледнете. Добре, че стоката ми е вдигната на сигурно място. За всеки случай погледнете колко ще плувам в рекичка. Тук е станала пълна рекичка, жива рекичка. Ето, погледнете как се плува и как се шляпка във водичката. Погледнете и независимо от това, че хора, които им кажеш, не вярват. Погледнете как се шляпа във водата. Ужас! Сега отварям другото помещение, да изнасям някои неща и да започвам да попивам.